Малко за азарта, казината и наркотиците. Значи говоря общо да разберат всичките хора по принцип, но на първо място са по-младите хора. Нищо чудно, че един възрастен човек ще започне това нещо да го прави. Има и такива случаи. Лично при мене съм наблюдал. Значи, хора, трябва да внимавате страшно много. Не дейте да допарвате до казината, до машинките. Като го видите някаква реклама, дали ще бъде в интернета, дали ще бъде по улиците, нали, тези лъскавите реклами за казиното, не дейте да влизате нито в интернет, нито в помещения. Значи има хора, които влизат примерно в нета или в казиното и като спечелят 10 лева, веднага се заребят. А когато се заребиш с това нещо, значи това е болест, който трябва да се лекува и да си ходиш при психолог. Иначе нямаш отърване от него. Просто да знаете от мене. За наркотиците. Не дайте да допарвате те с кристали-мристали. Значи, този кристал, който излезе преди няколко години, сега излезе нещо ново, забравях му името. Значи от него хората на първо място полудяват. Страшно много хора го познавам, които са полудели. Пак да не ви казвам, че умират. Значи, един мой близък човек, няма да споменавам имена, за 1 година почна да го ползва тези кристали, почна да играе азарта, семейно. Значи имал 2 имота на центъра на ПП на Варна, който струват около 400 000 евро. Продади, вкара в казиното и остана без покрив, без нищо. Така че, пак ви предупреждавам, не дейте да допарвате нито към наркотиците, нито към казината. Послушайте мене, ако повече съм поживял от някои други хора. Благодаря ви. Ако бях полезен, лайк искам да ми поставите и да споделите да го видят повече хора. Всичко добро.